Обещах ви откровени разходки из София. Имаме нужда да я погледнем реално, защото тя е твърде контрастна. Твърде различни тротуарни настилки. Днес започваме от любимата ми в кавички, явно след ремонт, продължително, дълго, в това състояние, натоварен търговски център, не толкова далеч от центъра на столичния град. Фантазия, феерия, ходене с препятствия по софийските улици. Насладете се, теренът наистина предлага приключения, разнообразие и размисъл. Ти си иска на някъде да полетиш, просто на някъде, там, където има ред, там, където след ремонта вървиш без препятствия, там, където хората разбират, че от тях зависи и средата, и животът, и щастието, там, където летим.